Богоносни отци, брати и сестри, започваме следобедната сесия на нашата конференция. Първо ще дам думата на отец Ангелос Ангелакопоулос от Пирейската света метрополия. Ето тук виждате храма, в който той служи. Това е неговия храм. Той ще изнесе един доклад на тема как православието преодоля Ферраро-Флорентинския лъжесъбор. Тъй като докладът е на английски и тъй като нямаме много време за пълен доклад на английски и пълен превод, той ще започне. Ще приведем началото и след това направо аз ще направя един, така да се каже, ръчен превод на неговия текст, за да не удвояваме времето. И накрая той ще завърши, както се практикува в такива случаи. Reverend fathers, благословени отци, dear brothers in Christ, драги братя в Христа, first of all, we want to express our gratitude. Първо искам да изразя нашата благодарност to His Holiness Metropolitan of Sofia and Patriarch of Bulgaria, Neophytos. На Негово Светейшество, митрополит Софийски и патриарх български Неофит. Second, we want to thank the initiative committee of the conference, St. John's Readings. Второ, бих искал да благодаря на организаторите на конференцията Свето Йоанови четения. For the honor of inviting us in this conference. За честта, че ни поканиха да участваме в тази конференция. Finally, we want to say that our bishop. И най-сетне бихме искали да кажем, че нашия епископ. His eminence Metropolitan of Piraeus, Serafim. Негово високо пресвещенство Пирейския митрополит Серафим. Gives his blessing to our conference. Дава своето благословение на нашата конференция. And wishes to all. И желая на всички the enlightenment from the Holy Spirit, озарение от Светия Дух, the subject that we will speak about, темата по която ще говорим, is how orthodoxy overcame the false synod of Ferrara-Florence. Как православието преодоля Ферраро-Флорентинския лъжи събор. In the Orthodox East, православния изток, in the 15th century, 15-ти век, before the fall of Constantinople, преди падането на Константинопол, in 1453, в 1453 година, mainly two conflicting sides were formed. Се са оформили две конфликтуващи страни. The one side, that of the Latinophrones, Latinomitant. Едната страна, това са така наречените латинофрони, латиномислещите, and in favor of the Pope, които са били на страната на папата, led by the descender and Latinophrone Visarion of Nice, и са били водени от разколника и латинофрона Висарион Никейски, who finally was fully incorporated in the heresy of papism, който в крайна сметка е бил напълно интегриран в ереста на папизма, and became cardinal, и станал кардинал, proposed alliance with the West, той предлагал съюз с Запада, as a repulsion against the Turkish danger, за да се отблъсне турската опасност. He influenced decisively the emperor Ioannis VIII Palaiologos, той имал решаващо въздействие върху император Йоан VIII Палеолог, who was concerned about the fate of the empire, който бил загрижен относно съдбата на империята, and he swept him in the degrading signing, и го е въвлякал в унизителното подписване of the unifying decree of the false synod of Ferrara-Florence, на тъй наречените обединяващи решения на лъжесъбора в Ферара-Флоренция. Just 14 years before the fall of Constantinople. Само 14 години преди падането на Константинопол. Другата страна, това са православните с водача.